Здравейте! Аз съм Индиан Спарко и днес ще ви покажа как да оцелеете в игорисен байом. Не, няма права музика. Така, в момента камераджията ми използва нов вид технология, така че да може да лети. Аз не мога, защото се подчинявам на закона на ОМ, а това е тъпо. Бре, покрай тези треви трябва да внимавам, защото са пълни с poison. Даже не знам какво означава poison. Няма значение, защото съм Индиан Спарко. Тук ще трябва почнем да ударяме дървета. Така, Чак Норис стайл. Yes. Получих achievement. Но това няма значение, защото ще си взема жълто цветенце за късмет. Така. Сега. О, Боже! Не мога да повярвам какво виждаме. Елате, но тихо. Това са много, много страшни октоподи, наречени Психос, Октопох и Хиошохос. Или накратко ПСХФХ. Те са много опасни и не трябва да ги доближаваме, защото ще ни нападнат, ама толкова брутално, че ще трябва да почнем сезон 4. Така, да ги игнорираме. Виждаме овца. Да нападаме. Опанах. Шит. Добре, има и прасета. Това е добре. Сега ще трябва да си направя work bench или място за работене. Тежко е. Така, ще си направя клечки. И ще си направя един меч. Ще мога ли да го носа цялото това? Да, ще мога. Продължаваме тук с прасето, което ще умре! Yes! Той побягна. Обаче го настигнахме. И сега, както мине сезон, трябва да ям сутрин и вечер. Но в момента съм гладен, така че няма да ям. Така. Трябва да убием и това жалко прасе. Така, тези дървета са много странни, защото се... Това са трансформиращите дървета на Джизъс. Той ги е посадил тук преди 3 милиона години и те сега се трансформират като някакви пичове. Така. Мисля да си направя шелтър, къде е слънцето. Да, добре. Мисля да си направя импровизиран шелтър. Шит. Боже. Yes. Намерихме и камък, това е добре. Ще трябва обаче да вземем още малко дърво. Защото дървото е важно. Така. Yes. Две дърво ми стига. Сега. Тук ми е дупката. Преработвам дървото. Сега ще си сложа workbench-а тук. И ще си направя клечки. След това ще си направя кирка. Защото съм от Перник. Не съм. Така. Трябва да копаме свирепо. Защото през нощта ще дойдат нени неприятни типове, които доста много ме мразат и ще ме изядат. А това не е приятно. Ще си направя по-хубави инструменти. Така. Апгрейднах си всичко. Каменно. Workbench-ът ми ще го става навън. Ще оголемена това. Много уралнес. Това е защото се притеснявам. Сезон 3 ще е пълен с изненади, защото следващия път, когато ме видите, ще оцелявам в пещера само с торчове и дърво. И ще видим какво ще стане. Така. Имаме си доста добре импровизиран шелтър.
Сега ще взема още две дърво, за да си направя малко нефт. Или както го наричат древните май, въглен. Така. Трябва първо да си направя печка. Така. Колко камък имам? Достатъчно. Ще си направя тази печка. Много ясно. Бум! Ще си взема и workbench, защото не вярвам на никой. На абсолютно никой. Така. Ето го. Почнем да правя въглен. Ще трябва да си изпека и месото скоро, затова аре по-бързо въглен. Така имаме един. Айде, не! Бокук. Добре. Ще трябва да си напиша и дневниче. Доста е трудно да се оцелява при тези критерии, но не ме интересува. Ще си направя сега и торче фъдж, нямам дърво. Не знам за какво говоря като един ви боксер с парко. Не знам защо. Може би защото съм Индиана Спарко. Така, стъмва се. Нямам никакво време. Преработвам. Така, клечки. Така, въглен. Yes. Направих си торчове. Ще си осветя тук. За да не ме нападнат. Ще осветя добре. Така. Мисля, че няма никой да ме нападне. Добре, нощта и аз трябва да ям, така че... Така. Сега... Мисля... Да си направим место за легло. Ето тук. Ще трябва да съм много бърз. И да убия ония шипове там. Всъщност тук има доста, така че не е нужда да отим чак във водата. Ооо! Едва виждам нещо. Yes, вече съм левел едно хънтър. Така. Мисля, че следващият епизод ще трябва да се свържа с станцията и централата, защото не знам по-точно на къде да върва. Така, ще си направя тук. Точно wooden planks имам, за да си направя едно легло. Така. Още съм гладен. Yes. И мисля да приключвам. Само да се запуша. Ще си остава едно прозорче е така, само да гледам навън какво става и ще си легна да си почивам. На другия ден ще тръгвам към пещера и ще видим какво ще стане.